Следва история за двама българи в света на турските сериали. Гергана и Александър от Шабла срещнаха звездите на любимата си драма "Далечен град", хит на 4 континента, който се излъчва по BTV Story. Как сбъднахме мечтаната среща на снимачната площадка, разказват Станчо Станчев и операторът Константин Димитров. "Далечен град" е семейна сага, в която Алия в ролята си Нем Юнсал губи съпруга си и заживява с неговия брат Джихан Албора, изигран от Озан Акбаба. Мястото на действието е митичният град Мардин. На снимачната площадка, на километри от Диарбекир, почти до сирийската граница, Гергана и Александър Николови очакваха срещата с звездите от обичания сериал. Тя чака всеки епизод с голямо нетърпение. Когато не може да го гледа, примерно в часа, в който е пуснат, стои до късно вечерта, за да може да го изгледа. "Далечен град" е най-актуалният блокбъстър сред турските сериали в световен мащаб с аудитория от над 20 милиона души на епизод. В голямото турско кино някои статисти мълчат, а други просто блеят. След часове очакване, Гергана и Александър се срещнаха с звездите си Нем и Озан. Аз ги видях по-красиви, по-блестящи, по-лъчезарни. Шабла. Единственото, което им казах е: поздрави ги от всички зрители на BTV Story и им казах, на турски, че ги обичам. Мечтата на Гергана и Александър се сбъдва, след като печелят игра от Фейсбук страницата на BTV Story. Именно по канала за новели и сериали се излъчва и "Далечен град" всеки делник от 21:30 часа. Освен снимачната площадка, като част от наградата, нашите герои от Шабла обиколиха и всички забележителности от региона. За BTV новините, Станчо Станчев.